of the Marines to take them out. You go to war in Iraq. Okay, Mr. Lance, what part did you play in going after Al Jazeera, Mr. Oswald? Well, then I will narrow it down. Your first mission. The mission arose with the DEA and the rest of the battle down to the why are you doing that? Proceed. You're looking for high-value targets back there with the suppose I could tell you have a great history of falling in tell me about your interaction with Lieutenant Cody Coffey. He was an F-18 pilot. И така, здравейте отново, аз съм Пълнен, това е Геймър Волк и днес ще играем Battlefield 3, а именно епизод 4. И нека да започнем. Днес сме, в играта сме 31 октомври и до тук. Дата ни да, това, година и давата. Да, мисля е много яка, това мога да го гарантирам. Кой скаже мустакатко? Ех, то няма да е, няма мустаци, но са там. Али, тръгвай нагоре. Върви нагоре, не се обясняй. В любов. Свободно. А сега гледайте как падат въпросата. Бум. От 60 на 52. От 59, да. 52. Е, удиха са. Ето ми го изтребителя е. 50 FPS-ата е достатъчно. Ще за каква графика става дума на хайх настройки направо. Окей, аре, рок-н-рол. Слагай се каската и тригаме. Качвай се. Искам аз да го управляваме, не ти. Затваряме. Задушавам се, не мога дишам. Ще тестваме сега всичко. Check right. Добре. Работят. Работя. Кикс. Работя. Излетаме. Гледайте се какво става. Да, ех, не мога да се обърнем, а видим как излитаме, но стара, как имаме? Върни се, върни се, върни се! Карайте се. И сега да почва яката музика. След около 10 секунди може. Първе започва да тъпваме за гъм. Тя ме е започнал, ама съм го намалил. А не, ето. Аре. Аз към да укарам. Не ти бе, шлапка. Не ти бе. Шърт 4-6, копи. Хеддинг 3-1-0.
последняя ракета его унесет. По площади. Не услышал площади. Подави! Ой, такая скамаза кара, но что то я бабок кара. Какая у тебя имя? В космос летит. Что не сам? Ща гвамся. Не сам толку, чтоб спокойно. А сама путь, чтоб. Пустотка! Motherfucker! Бандис, бандис! Джидж! Блэк, лефт, блэк! Чё, солезал, что мы сочуем от госа? Или не? Четыре раз на выфирал, статуя в микрофон, сдамочек. Долю? Here we go, Hawkins. Добре. Аре посема по нея стрелам, не само гледам, не ми се гледа. Нещо идва! Добре, отклонихме го. Ти не можеш, а дишаш ли е, мой човек? Не може стреляйте, бе! Три свили! Свали скоростта, бе! Или увеличи, да я знам. Кой ти скаш, там си прави само, ако ме обичи, трипе. Тей. Така. Къде си, къде си, къде си? Ах, ето там. Чай, спи. Не, изпуснах его. Не, локнат ли е. Сега, сега, сега! Локнете, би трябвало да го хваним. Да, готово. Сега, кой друг, кой друг. Чи. Локнах си, ще хваним. Ти си мъртъв фас. Аз кой ти казах, бе? Да фак, за кой изстрелях така? Добре, сега ако се летиш така, лети си. Добре, де. Ще хвана мой тунче. Хванахте. Приятна смърт. Ей! И ти схванат. Хванахта. Не! Фак. Дайхме на косъм да умрем. И той на атакува с... Не си стребите. С ракети по-скоро. Запитам да засъщавам. Къде се е лайно? Тей. What the fuck? Аз не тъй ли стрелях? Хвана, да, хванахте. Така, good shot, good kill. Thank you very much. Их, точно са ли решила са отклони же. Идея стана ми лошо вече. Дай се само убием и това да е, хай. Сега ще взривят, доколкото помня. Чао, казах. Бай.
Годишься. Годишься. Нет. Их ночи вера. Так, Чака, сюда. Не! Откуда не сам, а так все файн. Не, не успел. Топаться, мазов. Казах ты, дворска, из чистых небето спокойно. Захина четко и терках пулевете, из чистых спокойно. Искам вас коча. Искам самоубиеве. Ну си гаден, что трепя. Ма любихте. Форверки. А сере, постава тук. А, те се взривяват. Добре. Ще ми щупи стъклото е. Охо! Сега ще играем игра в играта, е. Ай, хваста джойстика и да играем. Сега ще... Трепи минус самолет, мой. Та смисъл, раз. Не, тема кефи, обаче. Ми се иска да е малко така по-разнообразно. То се стреля, ми се. То самата игра е така, да има. Не знам, някакво. Не. Колко по-също. Както ли, няма значение. Добре, локнахта. Аж малко... Добре, взривай се. Ре, много си бавното, много бавното с ракета. Добре, мисля, че... Ще успеем... И да, успехме. Тей. Сега какво правим? Секюр, айфейт, спейсъл. Ето и са самолети, как да го перат, как да ги отрепя още докато не са излетели. Те са супер много и много гърни. Няма ли... Няма в по-хубав режим, дето... А не, ето го, инфуред режим. Айде. А, маса. Има гъп, не оръжие да имаш, и то сега е нужно. Айде. Айде, ще взема. Готово. Къде е другият? Айде, че, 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 че. Едно, две, три. Бум. Не, бяха истински 3 секунди. Идвай бързо. Готов си.
Нашу коим кадесте имали научно какой. Виждам на кого. А, эти го. Тоже трега борзо. Борзо. Добре. Ти. Эту, держа голову. Добре. Кой още? Къде? Къде се? Никой няма, не стига. Три поля и къде се? Пора. Ты мясо трактор, где же он куда? А, это где сила? Это будет хеликоптера. Искаме едно най-вероятно. А, три. Али, готови сме. Сега само чакаме и гледаме шоуто. Готово. Всичко е уредено. Сега. Какво ще следва, че тази ми сега, че аз съм и за такава. Нямам ли оръжие да му се не видя? А, ти ги убих, добре, браво на тебе. Добре. Тая мисия е супер отекчена. Отекчителна. Върнах ми се отново. В реалността. Поиграли сме играта? И така, това беше от мен за този епизод. Ако видеото ви хареса, дайте палец нагоре, гласувайте, коментирайте, абонирайте се и видеото още не е свършило, както виждате. И за как като за край на мисията ще навзривят. Дома спокойно. Кацнахме живи, поздрави. И това ме гласувайте, коментирате, абонирайте се и...